Домашна пица. Приготвена домашна пица. Долу с тесто. Подправките са лютеница, хоро, най-добре да е хоро, домашна едросмилена. И креверши, 2 броя. Почте да редите. Ето така. На линейка. На права линия. Почте насам. Така. Така. Усещам, че ще стане идеално вкусно. Започва се насам. Ето така. 2 кремърша се ви пълни напълно достатъчно. Ако обичате повече плънка да има, повече да се наситите. Както се знае, пицата насища само тестото, но и това, което има вътре в нея. Тази пица ще е без гъби. Предварително загрявате фурната на 200 градуса. Мисля, че се получиха. То е идеално. Е така. Купувате готова сварена царевица. Кръстев. Аз винаги от нея си купувам. И директно с чорбичката, както е вътре сладката чорбичка, водата, сипвате отгоре. И после с лъжичката леко го попутвате, да могат да влязат навсякъде. Така аз го правя пицата. Тестото може да си го направите или да вземете готово, но предпочитам да ви кажа да си направите сами тесто, истинско домашно тесто, което да покрие дъното поне 1-2 см. Ето така. Навсякъде отите. Навсякъде. И не на последно място, моите любими, а и на много хора, кисели краставички. Взех си едно бурканче от домашните и почвам да ги реда, както редих кремвиршите. Ако не ви се играе, можете
и по-мързишката, да ги посипете набързо и където попаднат. Но аз предпочитам да се ги нареда, за да може всяка хапка да ми е сладко-кисела. Ето така. Отреждаме. Ако ви останат краставички, ако сте нарязали повече, ако обичате по-киселичко, направо ги изсипете вътре. Остатъка да не си играете, но преди това си направете речетата. Ето така. Най-важно да има по краищата. Ето така. Ето виждате по-празна, по-голяма дупка. Ето в края. Гледайте. И на последно място, както знаете, всяка пица без това не може. Настърган кашкавал. Вземете, ако можете, от по-скъпия, но макар че цената няма значение. Вземете по-твърд, за да може да се настържи по-равномерно в прави линии. И поръсвайте, колкото ви сърце и душа ви желая. Гледайте навсякъде, гледайте най-важното да не излиза, защото ще стане малко грозно. Така се научи ръстите сол. Както се знае, кашкавала най-много отива на пицата. Трябва да има изобилие от кашкавал. То се топи, но колкото повече, толкова по-добре. Както казал Мечопух. Ето така гледам навсякъде да покрия максимално много. Леко така с ръка го потупвам, да може да се слегни. И продължаваме с кашкавала. Да, много кашкавал. Колкото повече, толкова по-добре стане. Трябва да покрие всичко. Да стане една голяма кора. Да се разтиче върху съставките. Аз не обичам гъби и затова не съм си взел и гъби. Вместо кремвир ще може да сложите салам, шунка, месо. Всичко може да го вземете. А може да го направите и постна. Може да сложите домати. Да, обелени, нарязани на търкалца домати. Ако не ми вярвате, ще стане наистина много вкусно. Така. И моята пица е готова, завършена. Слагам да се пече на загрятата ми фур на 200 градуса. Така потупвам. Съставки 750 грама тесто.